Книги в балон в Русе. В случая обаче не става дума за атракция, а за уникален метод за почистване и реставриране на стари и редки издания. Той се прилага за първи път в България от регионалната библиотека. Едната страна влиза кислород, от другата страна излиза азот. Тук може да се видят съчиненията на Шекспир, които са издадени в края на 18 век. Това са само част от ценните и стари книги, които се пазят в Русенската библиотека. С годините хартията им се уврежда и трябва редовно да се чисти с химикали. Вместо с амоняк и формалин, в Русе са решили да използват нов метод – балон с азот. На практика се извлича целият кислород от този балон, остава само на азот. Така по този начин всички микроорганизми в последствие умират. С този метод се дезинфекцирала и консервирала Паисиевата история, част от фондовете на Александрийската библиотека. Най-старата книга, опакована в балона, е от руско издание от 14 век. Първата печатна книга на български език от 1806 година Киряко Дромиона на Софроний Врачански. Също така първото издание на рибния буквар на Петър Берон от 1824 година. Първата карта на България на български език, отпечатана през 1843 година. Книгите ще престоят затворени около месец. След това ще бъдат преместени в специално помещение и ще се пипат само с памучни ръкавици.